Лекарите отложиха решението си за национален протест. Днес изтече срокът на техния ултиматум към правителството за повече пари в здравеопазването. До края на месеца болниците ще получат всичките си пари за септември, а ваксините вече няма да тежат на бюджета на Касата и ще преминат отново към Здравното министерство. Това обещала днес министър Таня Андреева пред Националния съвет на Българския лекарски съюз. Бюджетът на Касата ще се наложи все пак да се актуализира до края на месеца, за да може болниците да получат всичко изработено за септември. Или това са 27 милиона лева допълнително от държавния бюджет. Лекарите получиха и други предложения. 10 милиона от бюджета на Касата ще бъдат насочени за дентална помощ, разширяване на пакета за дентална помощ и ваксините се връщат в Министерство на здравеопазването с ресурс, разбира се, от държавния бюджет. Смятам, че тези предложения, които направихме, за тях са приемливи. Дали са приемливи или не, всяка една районна лекарска колегия трябва да отговори до четвъртък. Във всеки случай председателят на Съюза смята, че са постигнали доста отстъпки. В бюджета на Касата е махнат излишъка. Дефицитът от тази година също ще е по-малък. Дори да се платят още приблизително 60 милиона за октомври и ноември, оттам остават около 30-40 милиона, плюс 29 от ваксини, плюс 15 от инвитро, което дава все пак някаква възможност. Лекарите все още не са наясно с новите цени и обеми на медицинска дейност, но се заканиха, че няма да приемат нито една намалена цена. Към извоюваните победи лекарите прибавят и обещанието при дефицит Касата да актуализира бюджета си в средата на годината. И изглежда вярват, че това ще стане. Просто очакваме, че когато една политическа сила поеме ангажименти, ще ги изпълни. Не ни се иска да бъдат поредните политически сили, които не лъжат. Не всички условия на лекарите са удовлетворени, но те ще следят управляващите да изпълнят всичко обещано без компромиси.